Ето, аз дишам, работя, живея. И стихове пиша, тъй както умея. Живота подвежда се гледаме строго и боря се с него доколкото мога. С живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив. Дори да умирам, живота с грубите лапи лични, аз пак ще обичам. Да кажем, сега ми окачат въжето и питат: как? Искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна: свалете! По-скоро свалете въжето, злодеи. За него, живота. Направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезъл в взривна ракета. Самичък бих потърсил в простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл, да гледам как горе небето си не е. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, вие вземете. Колко? Пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава. Бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане в мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да сразите моята вяра. Мите честити. Моята вяра. Че утре живота ще бъде по-хубав, живота по-мъдър. Штурмувате, моля, с куршуми? Не, неуместно, ресто, не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея. Няма открити, няма.